Представяме ви един от хитовете на сезона – испанската серия от релефен матиран гранитогрес Бруклин. Брик Бруклин Грис са имитиращи камък с релеф плочи с размери 11 на 33, подова плоча Бруклин с размери 33 на 33, основна плоча плюс 3 декоративни, с които може да се комбинира за още по-голяма красота на пода. Шкаф Серенгети с порцеланова мивка 100% водоустойчив. Конзолна тоалетна с плавно затваряне от бял порцелан. Брик Бруклин са подходящи както за вътрешен, така и за външен монтаж на фасади. hikovi.bg. Новият стил.